Дълъг беше твоят път към свободата, Българио. Страшен и кървав. През хиляди премеждия, през хиляди страдания, през хиляди смърти. Героичен и славен, осеян с безброй подвизи. Знаят ли другите народи, не изпитали робството, какво означава макар и само един робски ден? А питала си е някой някога, колко са робските дни на България? 175 900. Трудно е да си представим как можа да издържиш, да оживееш, да се възродиш, мъченица Българио. Твоят път към свободата бе път към безсмъртието. Стани! Ставай! Движи! Движи! Движи се! Милички, брат! Не стойте така! Не лягайте, брат! Не! Стани! Стани! Ще замръзнеш! Ставай! Ставай! Движи се! Движи се! Братя! Как да... Помогне, мили братя! Стани! Чуваш ли? Ай! Господи Боже мой! Ти чуваш ли? А ти какво стоиш? Ставай! Можеш! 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 Ставай! Можеш! Ставай! Братя! Ще замръзнете, братя! Ще замръзнете, мили Господи! Братя! Как да ви скажа?
Нека това знаме да премине от край до край, през цялата българска земя, пред него да бягат турците, а след него да настане мир, спокойствие и просвета. Sila, carja poveri, prohodom vojnata
Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име, само като навяха, умираха без страх.